Трауре от лявом два пъти обръщат фронта на нападението. Столичните железничари Диого Тейшейра разстреля на сантиметри. Остана португалеца от попадението. Доста лесно в тази ситуация допуснаха футболистите. Защитници, когато топката е изнасена. Хубаво подаване от Мечев към Стив Трауре. Лъжливи движение, изстрел на Стив Трауре. 1-0 за Локомотив София. В 10-та минута подаване през центъра от Симеон Мечев. Завърши на кърка на Стив Трауре. Оттам насетне успя да елиминира противников футболист Стив Трауре. Успя да елиминира и Петър Дебърлиев, за да може с втората по-сериозна опасност изобщо в двобоя и двете на сметката на Локомотив София. Резултата вече да е един. Още една възможност сега пред Локомотив София. Да видим дали ще има и второ попадение. Твърде слаб е този изстрел в близкия гол на Петър Дебърлиев. Изобщо не представляваше трудност за вратаря на Хебър това изпълнение. Карлос Франса, човека, от когото се очакваше да се справи доста по-добре. Един от водещите. Дълго подаване от Цонков към Олекси Избун. Избун стига до топката и успява да я прати към вратата на Александър Рубенов. Тук можеше да се получи много красиво изпълнение от страна на Олекси Избун. Красимир Станоев беше в близост до него. Чудим сега кой измежду двамата ще. Отново Милошев прескача топката. Мечев изпълнява. Антони Иванов, всъщност не е Селсо Рапосо, сгътра назад, за да получи топката на крак. Стефан Ламбес, остро подаване от Стефан Ламбес по земя, който на своите двубои и допуска поравно. Също така Мечев с хитро изпълнение потърси близкия ъгъл на вратата на Петър Дебърлиев. Антон Иванов преди малко пък получи официално предупреждение, явно за реакция или за реплика. Спрямо Радослав Дюдженов беше предупреден, включили се на почивката Антон Иванов. Стив Трауре. Неизгодна позиция. Стив Трауре завършва. Имаше и рикошет. И 2-0 за Локомотив София. В 80-та минута на рикошет след изстрел на Стив Трауре в тялото на Жоао Сеско не остави абсолютно никакви шансове на Петър Дебърлиев. Тотално заблуден стража на домакините. За да може Локомотив София да води с 2-0.